Ναι. Ναι, να πρέπει μόνο ξόκ να στρώνει, να λάβω να γιάσνω. Είμαμε τράγω να δείξω. Дай, как его? Как его? Направо застане на мир върху тебе. Обаче трябва носатите малко, не правя много, да имате ли надолу, да имате долу. Да е по-висок. Да, да е по-висок. И гумата да стърчи по-надолу и същото. Това ще си на максимум вече. Това супер ли има? Това става?